Повече към месеца за дебютант на дитежа на целият фестивал. Наистина не очакувано изненади, възбудена, благодарна на супер. Айде ги поздравим на тандем от Магдалина и Лата Светковски. Трите награди за вас. Голям поздрав за Магдалина и Лата Светковски за оваа прекрасна композиција. Група поздрав и до хореографите и танкерите. Јан Андреевски и Јан Thank you.